Сола Медия и Флория Филмс представят. Петсън, имаме мъкали! Пиндус, имаме мъкали у дома! Запознайте се с пакостливите духчета. Докато живеели в техния рай, лошият Карл се появил и унищожил техния дом. Буклукът привлича вредители. Въшки, мишки, гризачи. Да, мъкъл. За да си намерят нов дом, трябвало да изпълнят много важна мисия. Предстои ни много важна задача. Приключение за цялото семейство. Смартю е нашият спасител. Аз имам мозък, който ще използвам. Трябва да тръгвате. Но по кой път? Изглежда като карта. По-скоро на мокра кърпичка за бебешко дупе. Пътят ще се разкрие пред вас. Натам, да тръгваме. Трябва да вървим натам. О, не. Човече, боли ухо. Тази врата не изглежда, че ще се отвори. Вау, това е невероятно. Имайте малко доверие на тези млади хора. Ще се справят прекрасно. Лети! Какво правиш? Малки братя, най-голямото наказание. Един много неорганизиран екип Чакай! Ние винаги сме заедно. на вълнуващо приключение в търсене на новия си дом. Отново сме заедно. Ще бъде много забавно с тях. Със сигурност! Мега супер! Пакостливите духчета. Смартю? Добре ли си? Само в кината от 25 април. Разпространява Александра Филмс.